Скъпи гости, както казахме, хапнахме, пинехме, поиграхме си. Нека не забравяме какъв е повода за днешното събиране, именно двама млади, двама влюбени. Димо и Лилито, ангелови. Сега искам да ги поканя тук, защото дойде моментът, в който всеки от вас ще даде своите подаръци, всичко, което е подготвил за тях. Още веднъж да им пожелаем да са живи и здрави, много щастливи, много усмихнати, много влюбени. Каним тях на дансинга. Една турбичка. Само да намерим. Сега първи показват как се прави кумовете. Искам да ги поканя на дансинга. Къде е кума? Айде сега пък кума издирваме. Куме, къде си? Днеска цяла вечер да търсим. Сега. Страхотните кумове за моето семейство. Е така камерата да ни вижда. Така. От кума. От кума. Кухненско завеждане. Кума подарява на моето семейство кухненско завеждане. Кухненски ъгъл. Кухненска маса за кафе. Кухненска маса за кафе. Не. Какво друго? Маса за плазмата телевизора. TV маса. TV шкаф за телевизора. И какво беше още? И какво друго? Плюс. Чакай сега, плюс. Плюс. Тук вече вадим парите. Сега почва. Големите пачки. Почва. Брой. Добре. Къде си? Айде. Давай. Ако искаш, аз ще се държа. 4, 5, 100 до тук. 100 лева? Остров искаш ли за тези 100 лева? Да. Какъв? Един подарски ключек. Айде един ключек. Един ключек с младоженеца. С младоженеца обаче. Кумата и младоженеца да играят един ключек. 100 лева до тук. Айде специално за кумата и за младоженеца. Добре, на музика ще правим. Още 100 лева от кумовете, станаха 200 лева. Музиката продължава. На музика ще правим. Сега кума. И да подготвим пачката. Айде куме. 100, станаха 300 лева от кумовете. Тук при нас. И сладката, ако може. Тук при нас на дансинга. Дадоха до тук, плюс кухненско завеждане. Хайде още 100 от комата. Добре, аз. Добре, видях. Печета продължава. 400 лева станаха. Още 100 от кума. 500 лева. Горчиво. Ама на колене. На колене, ако може. Двамата. Двамата на колене. А ние всички викаме горчиво! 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 Браво! Браво, браво!
страхотни. Станаха 540 лева, плюс кухненско обзавеждане. Не на мене. Благодарим много на нашите прекрасни кумове. На вас също благодарим. Сега продължаваме с родителите на младоженеца. Не може да избягаш, няма. Щом си тук на дансинга, няма на къде да мърдаш. Айде, ако може, сестрата на Димо да дойде. Айде, 50 лева отново горчиво. Хареса как кумата ги учила. Хареса ти как кумата ги учила. И ти си учил, нали? Добре си го научил. Айде горчиво отново от бащата на младоженеца. Горчиво! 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 50 лева до тук. И 600 лева от семейството на младоженеца. За нашите прекрасни младоженци, с какво да ги поздравим? Айде един кичек и за родителите. Младоженеца, гайда тук. За родителите на Димо. С младоженците специално. Благодарим много на семейството на младоженеца. Сега очакваме при нас бабата от Голям извор. Да, вижте, се траква и питам един, али ланци. Очакваме тук при нас бабата от Голям извор. Бабата, иди почет на бабата. Ето е бабата. Тук е бабата. Тя да се каже. Как се казваш, баба? Мита, от баба Мита специално за младоженците, какво си им подготвила? Ако може тук на камерата да те види. 100 лева от баба Мита за младоженците. С какво да те поздравим? Тебе. Да са живи и здрави им пожелава, да имат много деца, пълни къща с деца. От баба Мита 100 лева. Айде един поздрав специално за баба Мита. Да танцува с младоженците. Благодарим много на баба Мита. И сега продължаваме с Леля Румяна. Нали така? Очакваме Леля Румяна при нас. И после Леля Атанаска да се готви. Очакваме Лелите тук при нас на дансинга. Бъркаш ли да бе? Бабата обърках. Обърках ли? Баба след баба. Обърках бабата. Как беше Леля Румяна? От Леля Румяна, от нейното семейство. Първо 100 лева от братовчетката Тана и Милю от Гент. 100 лева от тях. Не могат да присъстват по обясними причини. Да, това имах предвид. Нещо с какво да ги поздравим тях. Един мръсен танц на късницата. Айде един мръсен танц на кръстницата. Айде кръстницата.
Я не играю с теб. Да, не брати. Ама таква си музиката. Браво, браво. Музиката, не е брати танци. Благодарим много. Оркестъра, ние продължаваме. 100 лева от Мита и Боян за моето семейство, живи и здрави. От Ген също, от Мита и Боян 100 лева. И от Лена Румяна 250 лева. Без поздрав. Живи и здрави да сте. Благодарим, ние продължаваме. Баба Паца! Очакваме. 250 лева от Лена Румяна и баба Станка. Да. Объркахме, да. Поправка. Баба Паца да иде. Баба Паца очакваме сега при нас на дансинга. Нямаме време, сега ще почне. Ако може малко по-бързичко, за да има време за игра. Виолина помага на баба. За да има време да се забавляваме. Женете така. Всичките са внучки. Ето е баба Паца пристигна с всичките си внучки. Ако може така към камерата да види камерата. Така. Сега кажи, какво даряваш на това прекрасно младо семейство? Една спалня за младото семейство. Да имат много деца, да са живи и здрави. На тази спалня да ги правите обаче. От тая вечер почвате да правите децата. И 100 лева. За младоженците, то е ясно. За почивка. Чакай малко, още не сме събрали за кошара, за количка за бебето. После, добре, после на другата пенсия. 100 лева от баба Паца. Един поздрав. Айде, един клипчет специално за баба Паца и за младоженеца. Пожелаваме и да е жива и здрава, да се радва на внуци и на правнуци, дай Боже. От голямата Леля, как се казва? От Испания. От цялото и семейство. Как се казва? Диана. От Диана, от Испания. 300 лева от Дянка от Испания за малото семейство. Един поздрав и за нея. Дянка от Испания за малото семейство. И сега тук при нас чакаме Леля Наца. Много лели. Много лели има, да. Гледайте на тапка. Ева в басейна. Не към водата. Добър вечер. Още лече. Леля Наца. Юдения син, 200 лева за малото семейство. С какво да ви поздравим? Ева в чанките. Айде един киченки за тях специално за Леля Наца, за нейния син. На нейния син, живи и здрави да сте. И сега чакаме Леля Наца. Да. Леля Наца мина, Чичо Бончо. Леля Наца мина. Чичо Бончо. Да. Грешката. Много Лели и аз се обърках. Чичо Бончо чакаме при нас. Ето го пристига с бодра стъпка.
Хайде сега да видим чичото, това е подготвил за малото семейство. 50, 100, така ли ще ги даваш? 150, 200. Айде специалитета на оркестър Здравец. Поздрав специално за Чичо Бончо. Да видим какво е подготвила за тези прекрасни млади хора. Гръцки пердета, оригинални, 4 покривки и 200 лева от Лена Нела от Гърция на младоженеца. С какво да ви поздравим? Кичека тройка. Айде кичеки за Лена Нела, за нейното семейство от Гърция. Ако може малко по-бързичко да не ни завали. Лелята пристига с всичките деца. Един спален комплект, това е за леглото. За спалнята от тази вечер да работите. А да ни правите за те само. Сеткето на спалната има комплект. От Лена Дана и от цялото ви семейство 100 лева. Един поздрав. Един поздрав за цялото ви семейство. С младоженците. Благодарим много на Лена Данче. Благодарим на нейното семейство, жива и здрава да си. Я пожелавам здраве, щастие, много любов и късмет на малото семейство. 100 лева и спален комплект от нея. Баба Паца. Баба Паца. Дани, майката и бащата на младоженеца тук при нас иска горчиво на колене. Плаща, Баба Паца. Да се учат младите, казва. Значи не е доволна, ако си го научил. Да, Не си доволна. На колене тук да видят младите. Няма да чака тука! Девети и са учете! Синя, седите учите, Бабата Не е да казва. достатъчно за мен! На колене! На колене. На колене. Баба Паца иска горчиво. Горчиво! Горчиво! Браво!
Доволни си? Плащате обаче, така. 20 лева за горчиво. Това ще искаш ли? Не. Благодаря много. С кой продължаваме? Лелите свършиха. Лелите свършиха. Почваме С кой? Чичо Мато от Матица. Ученичи Пенко. Кмета на селото. Айде с кмета на селото продължаваме. Първо да обещая, с едно дете няма да останат. С едно дете каза кмета да обещаете, че няма да останете. Най-малко колкото оркестъра. Да. Нали 7? Най-малко 7. 3 да са. 3. Добре. Кмета трябва деца. Кмета му трябва деца. Да се напълни селото. 100 лева. 100 лева от кмета на Стражец, нали така? 100 лева. За кръстичката? За кръстичка на 5 лева. За кръстика 2 лева. Кръстица на къде отиде? За кръстичката. За кръстица на 5 лева. За кръстика 2 лева. За кръстика 2 лева. Са губи. Толкова. Кмета каза толкова. Губиш са много. Не мога да намерим. С какво да ги поздравим? Да са живи и здрави. Да са живи и здрави. Много щастие, любов, късмет. И близаци. Най-малко. Следващите. Един кичек с кмета. Айде един кичек за кмет на Стражец, за младоженците. 100 лева от него. Да. С това продължаваме ни. Чичо Димо очакваме тук при нас от Белгия. Айде белгийците. Чичо Димо от Белгия очакваме тук при нас. Всичките ли викате? Да. Чичо Димо от Белгия. Той е младеж. Той е младеж. Знам аз, виждам. Не е женен, търси му жена. Да. Една имам, още наша. Има ли желаещи? Папа са една. Тя е кандидат жена. Да. Нали, белгиец, зато и ти бягаш. Знаеш къде да ходиш ти? Да. Сега, Чичо Димо от Белгия. Най-добре така. Много деца уж няма жена, пък гледай колко дай. Лъж жена, ли? Аз го усетих веднага. Помня как да не помня. Само не го запомня. Чичо Димо от Белгия. От младежа. За младоженците, колко са тук да не ги броя? 120 лева от Чичо Димо и от цялото му семейство. За младоженците, жив и здрав да си ти и цялото семейство. Благодарим много. С какво да ви поздравим? Бомба! Талибански кичек. Намерихме тук 20 лева на земята. Едно горчиво. За кръстника и кръстницата обаче. Взела съм парите, вече пари не връщам. Младите има време. Браво на кумовете, страхотни сте, страхотни. Благодарим много на Чичо Димо, на цялото му семейство. Чакай тук се. Чакай, че сте заедно всичките. 70 лева. 70 лева? От кой? 70 лева. Краси също от Белгия. От Краси от Белгия също 70 лева. Който човек каза?
Вълчи ями. Айде сега. Колко сега да видим? Да видим. Още 30, ке чека невяста ми. Айде невяста ми. Айде продължаваме специално за Красна Жойка, специалното семейство, за моето семейство Ангелови. Ani vreme, venuči musura, neva sam badrati zometa. Ani vreme, venuči musura, neva sam badrati zometa. Aluda se vi mama buniyaga, bitani bunile kapilina. Aluda se vi mama buniyaga, bitani bunile kapilina. Çamurve, tanka tumafire. Çamurve, Благодарим много на Красна от Белгия, на цялото му семейство. Жив и здрав да си. Очакваме. Минима! Дарява 100 лева и подарък изненада. Те ще се го видят вкъщи. На спалнята. Поздрав, искаш ли? Не искаш. Добре. Той Марта ще си вари след малко. Така моята жена. Значи, Стоян и Виолета от Белгия. Стоян и Виолета от Белгия. Ние тук започнали само от Белгия. Социални слави. Социално слаби са. На 4000 евро заплата. На 4 бона заплата. Така. Даряват малко семейство с 100 лева. Даряват малко семейство Ангел с 100 лева. И 20 лева за цигуларя. 20 лева за гадулката. Белгийски кичек, специално за всички белгийци от Стоян и Виолета. Кажете социално слави. Ако му хареса на Стоян, ще има още пак. Семейство, много щастие и късмет, любов, от всичко най-хубаво. Браво, Стояне! След малко ще да спотели. Ще Виола ти? Чичо Мато от Пътница, чакаме тук при нас. С цялото семейство Чичо Мато от Пътница. Чакай, че много му е страна. И братовчетката Велика от Варна. И братовчетката Велика от Варна, чакаме. Идва. Ето. Малко насовно. Първо Чичо Томато. Те ли? Да. Нали мене извика? И ти с него. Ти след той. Да си тук. Драган. Хайде Чичо Мато от Пътница. Ейде. И цялото му семейство. Ето го. За пряка ръка ви. Плащай Първо плащаш, после ще играеш. Иначе поздрав няма. Първо да ти взема парите, аз пък после ще играеш. Добре. Чичо Мато от Пътница. Да. Трябва малото семейство Ангелови с 100 лева. От Чичо Мато и от цялото му семейство 100 лева. За малото семейство. С какво да ви поздравим? Тихо се. Той се знае тук. Чичо Мато.
Той беше от момичето на Чичовата Столева. Айде музика за Чичовата, за цялото му семейство. Има още дълбърка дълбоко от портфолиото. Благодарим много на семейството на Чичимачо. Живи и здрави да са. И сега продължаваме врачетката Велика от Варна. Леля Велика от Варна дарява малко семейство с 100 лева. Сама е в момента мъжа и на път. Раджина в Румъния. И поздрав специално за тях Рикичек. Пожелание на оркестра. Велика от Варна специално. Благодарим много на Велика от Варна, цялото и семейство. Кой продължаваме? Коло Червения от Белгия. Айде, моите убийци. 100 лева, 50 лева, обърнах се. 50 лева с пълната поздравя Минихова в Кичек. Специално за Коло Червения от Белгия. Да се готвят всички от страната на Булгата. Продължаваме с тях. Така, сигурно. Щастливата майка. 20 лева за Горчиво от майката на Нили. По 20 лева. Айде Горчиво да видим. Горчиво! Страхотни 40 лева до тук. От майката на Нили. Подготвила е ни хубави подаръци. Има магаренци с около шишенци тук. Точно. Има магаренци ви да включа. И хубаво стенен часовник. Пожеланието на подковата е за двама ви. Едно ангелче да ви пази. Едно ангелче да ви пази От лоши работи. Само добри работи. Само хубави работи да се случват през целия живот. Ангелчето, да. Погледнете го, госпожо, ангелчето, търбичката. Страхотни подаръци. Изкараме. До тук 40 лева. 60, 80, 100. 140 станаха. 240. 340. 440. 540 лева от майката на булката. Бурни аплодисменти, едно Горчиво още веднъж. Горчиво! Горчиво! С какво да те поздравим тебе? С най-хубавата музика. С най-хубавата музика специално за майката на булката.
подаръци. Бабата. Бабата на булката очакваме тук при нас. Как се казва? Баба Недялка очакваме при нас. Добър вечер. 150 лева от баба Недялка за младото семейство. Жива и здрава да си, да се радваш на внуци и на правнуци. Поздрав искаш ли? Искам. Какъв? Един танц. За младите един танц. И баба Недялка специално. Един танц. Нек небето гори, нек пресъхнат ръки, само да си утре с мене, май да бъдеш и нощ да мине. И когато земята ударя, ти ще бъдеш надежда и вяра. Благодарим много на оркестъра, на баба Недялка. Жива и здрава да е още веднъж. Сега продължаваме с буйната. От буйната на булката, как се казваш? От Русица 150 лева. От нея, от Русица и от цялото и семейство. Живи и здрави са едно страхотно пожелание. Страхотно пожелание. На картичката, да? И ще се я прочетат в... Да. Насаме. Карай и картичката я вкарвай. Буйната обещава да изроди бебето. Да. Първо да и всички останали. Жива и здрава да е. Я от иска поздрав. И друг имаш ли? Роднината. Айде продължаваме с младежите, с всички приятели. Чакай малко. То стана, чакай. Дълга и широка. Свърши най-близките на булката. Аз съм близък на Алжир. Давай. От баба Даца. Васила Шнебрева? Да? От град Разград. 120 лева виждам аз тук. Браво! Още Баба Васила. От град Разград. Казах, всички разбраха, че се там. Лъв ли той, бе? Иска ути. 120 лева от баба Даца. За младеженците. Живи и здрави да са. Или поздрав специално за нея. Благодарим много на оркестъра и продължаваме с приятелките на Лили. Да видим те какво са подготвили за нашите прекрасни младеженци. Не, после който ще да знаеш там къде? От папи, 50 лева от папи. Много да се обичате и много да се слушкате двамата. Да те поздравим ли с нещо спок? Нещо игриво специално за папи. Благодарим много на папи. Продължаваме с приятелките. От Селим и Сипел 50 лева също. Или страхотни млади дами. Живи и здрави да са младоженците. Много да се обичат. Един кючек специално за тях.
слушалките на булката. Кой продължаваме? Един младеж, който много играе сиртаки. Гошо. Да са живи и здрави ви пожелава. Друго няма ли? Шерпа ли са? 30 лева от Гошо. С какво да те поздравим? Един хубав кючек специално за Гошо. Че го видях, че много хубаво играе. Благодарим на Гошо, жив и здрава да си. С кой продължаваме? Друга приятелка на булката. 100 лева от Зорито Ицо. Да са много щастливи, много да се обичат и да правят компромиси. То няма как да не върви. Мръсен кючек с Ицо обаче искам от женица. 100 лева от вас. От женица искам. Благодарим ви много, живи и здрави да сте. Здрасти. Приятел на младоженеца. Как се казваш? От Мерда. Колко? Ричко ми каза 50 лева. Живи и здрави да сте, много щастие, много любов. Един хубав кючек специално. Че си рефер тук. 20 лева от биржа, таксиджията. И 5 лева за кръстника и кръстичката, те ще си ги разделят. С какво да те поздравим тебе? Без поздрав. Добре, благодарим и ние. Живи здрав да си. Лелята направи грешка. Генерална или? Май генерална. От Гърц, Лелята. Сега ще си плати. Да. Лелята на младоженеца иска да играе с него. Майката на момчето. С кой вид, видите ли? Айде, майката и бащата на младоженеца една целувка на колене ли каза? На колене иска Лелята. През това има един танц отзад за фон. И аз да ти кажа, не разбрах, обаче ви двама да ще се целувате. Говорите се тук. Айде всички видове, Гочима! Гочима! Браво, видя ли? Нищо не видя. Не видя, пак ще повторим. Лелята нищо не видя. Втори ниво. 5 лева, повторяме целувката. Айде! Браво! Доволна ли си? Да, вече си доволна. Добре. Радвам се. Може да продължаваме. Благодарим на Лелята от Гърция. Сега, който иска, може да заповяда. 100 лева от Сузито Айхан. С какво да ви поздравим вас? Няма значение, един хубав кючек специално за Сузито Айхан. Живи, здрави да сте!
Сузито и на екран. Да. Слушай. Евгений Братовчет от страната на Лилито. Дарява 100 лева. Пожелава ви да бъдете живи и здрави. Да. Един валс иска да види той с тая хубава рокля, ако може. Колеги, валс специално... С него? Да. С теб ли? Добре. От Васко специално за младоженците 100 лева, един валс. Поздрав! Браво, браво, страхотни сте! Прекрасна рокля наистина, Лили. Като в приказките. Благодарим много на оркестъра. Благодарим и на Чичуласко. Жив и здрав да си и ти. 100 лева от него за малото семейство. Айде, продължаваме. Добре. Колегите от винарна Абритус. Един кючек Иванка с Димо първо. 450 лева от винарна Абритус. Един кючек. Сте с петари, какво друго да играеш? Да! Петеля поздрав за всички белгийци! Ти го правиш? За моята Леля, Жили, Дудомуро! Айде всички ръцете горе! 2 лева за винарна, 2 лева за чантата! Чантата бъде! Да, малко чека! За виначе 2 лева за кафе го грем. Кръстници грейка, кръстницата. Кръстника постоянно бяха наме. 2 лева за кръстницата. 3 лева от измата лева. Благодарим много! Колега, благодарим. Аз знам парсата, след малко ще се разделим. Има. Айде продължаваме отново от винарната изба. Кларинета Дестела соло. Един здрав кючек специално за всички колеги. За шефа Киров, за шефа Киров. За шефа Киров специално. Айде за шефа специално соло кларинет. Айде шефе! Соло кларинет специално за цялата фирма, за шефа Киров. Каракол.
колеги от винарна избор Абритус. Сега продължаваме. Да, ти си наред. 80 лева от Радко, от неговата съпруга, предполагам. От Йорданка и от Радко. 80 лева, 2 лева за Горчиво на малото семейство. Да го видим обаче. Горчиво! Горчиво! Браво! Изявата се види добре. 5 лева на кавала качо. Как жела тук 5 лева за кавала има? 5 лева за кавала и 4 лева за музиката. Айде един специален поздрав за Радко, за Йорданка, за Стражичко специално. Благодарим много за половинка. Живи и здрави да сте 82 лева. Така, продължаваме с 100 лева от Сиза и Мехмет. Живи и здрави да са младото семейство. Много щастие и късмет. Или песенки човек за тях. Песен дава, ама пускай го като хората. Добре, като хората песен. Една песенка човек на песен. Благодарим ви много, живи и здрави да сте и вие. С това продължаваме. От младежите на Стражец 160 лева, живи и здрави да сте младежи. Кичека лампа да специално за младежите на Стражец. 160 лева от младежите. За младежите Стражец 160 лева от тях. Благодарим ви. Васил. Ето ги. Избягаха, свърши кичок. 70 лева. 70 лева. Зелена салата. Зелена салата. Дай го да ни тяло. Една минута. Благодарим. Жив и здрави си. Няма време, да има време за игра. От приятели на Сергей, Димчо Джонито и цялото му семейство даряват 100 лева. С какво да им поздравим? И чек за тях специално. С какво да поздравим теб? За Пенчо, Гецово, за цялото семейство. Майката на мъжете с
булката. С шефа, ако може да излезе. Един лев за булката. За булката един лев. Чакай, бе! Сега. Кой искаш ти сега за булката? Нищо не. Подарък е даден предварително. С майката. Един танц с майката. Един бус. Айде, колеги. Един танц специално за майката на булката, за шефа. С шефа. С шефа на Меса. Благодарим ви. Живи и здрави да сте. Айде си. Баба Дора от Стражец. Дава 30 лева. Жива и здрава да си. Малко да се гледа живи и здрави, много да се опитват, много да се слушат. Чичо, малко един танц с сестрата. Да, може и с тебе, може и с друга, може и с Ай, Чичо, Матео, добре. Може и с теб. Един танц с сестрата. С сестрата съм. 40 лева. Един танц с сестрата. От шефовете на Мирена с много уважение на годишния работник, сватбената торта от колегите и персонала 150 лева и един подарък. Ще се го отворите в клас изненада с такова поздрави клас. С едно браво, хора! Специално за Мирена, за колегите. От цялото му семейство 50 евро. За малото семейство живи и здрави да са. И 20 лева, 120 лева. Варненски гючек. За да има специално за цялото му семейство. Живи и здрави да си. И варненски гючек. Ало, Сергей! Кой остана? Ало, Сергей, завърши ли ме? Брато Анни съм. Ела насам. Ангел. Вита. Айде, моля, ги мужчина. Някой ги пусна. Добър вечер и добре дошли на това мило
огромно тържество. Малко късно моето приветствие, но по-добре късно, отколкото чакат хората никога. Аз се казвам Иван Маринов Митев от Лоджево. Приветствам преди всичко малото семейство. Нека да му пожелая крепко здраве преди всичко, щастие, дълъг живот, да радват до дълбоки старини. Баща, майка, баба, дядо, близки, с внуци, правнуци, до дълбока старост. Аз дарявам моето семейство с скромните 60 лева. С рударска сватба, смесен брак, аз се приветствам още веднъж, призовавам всички никога да не се лъжем на роми, цигани, българи, купанари, не знам какви си, не знам какви си. Това е една рударска сватба за пример и подражание на всички. На здрави! Благодарим с твоите поздравители. Моето поздравление е само Белодар. Само Белодар. Двете Виолети очакваме тук при нас. Виолета е майката на младоженеца и братовчетката на младоженеца. Виолета е майката на младоженеца и братовчетка на младоженеца. Дарява един кушет. 60 лева. Братовчетка на младоженеца. От Иванка специално за младоженците и кючет. И специално за двете Виолети. Продължаваме. Васко Лента, да? Нашия приятел. Да, нашия. А да застанат къде с карамбара? Петел за Горчиво. Пани, Теня, пани. Чакайте са. Червило ни остана на публата. После ще сложи червило. Горчиво от Васко. Браво. Петел за камерата. Браво я. Петел за викачките. Ама, плъвчето се да кажете с камерата. То не е късно. 10 лева за оркестър приз. Продължаваме да вадим парите. 50 лева от Васко. Васко Ментата, да. Също като нас. Съръчия 10 секунди. 50 лева от Васко за малото семейство. 10 секунди съръчия. За Васко специално. Айде.
Благодарим на Васко, живи здрави си. Ако някой сме изпуснали случайно, нека да заповяда тук при нас на дансинга. Ако някой сме пропуснали да кажем името. Има ли такива? Ако има някой, който не е дарил, да се обади. Ти ако виждаш някой, може да ми кажеш. Няма ли? Благодарим много на всички. Живи и здрави да сте. Още веднъж пожелаваме на моето семейство много здраве. Да. Чакай малко. От Митко и Татянка комшиите от Стражец 100 лева. Поздрав. Айде поздрав за комшиите. Бърз чек. Или бърз чек. Ако може Николай да бъде да е превентира оркестър.
prieteni, da ste živi i zdravi, cine se vi se platijaška sa žvači. Stop, stop, за пенсионный конкурс. Всички гости да заемат своите места, защото дойде най-сладкият момент от всяко сватбено тържество, именно разрязване
едно прекрасно сладко изкушение, приготвено специално от сладкарница Мирена. Подарък за нашите страхотни младоженци. Бурни аплодисменти за този шедьовър, наистина. Изглежда уникално тортата ви. Сега ще покажем на всички гости как никога няма да оставате гладни. Винаги ще се грижите един за друг. Само да повторя сладкарницата, как се казва? Мирена. Наистина страхотна торта, мило семейство. Аз ви пожелавам колкото е сладка, толкова да е сладък и вашия живот, толкова да е сладка и вашата любов. Никога да не угасва. Страхотна торта. Сигурна съм, че е и толкова вкусна. Изглежда великолепно. Сега, ако може, кумовете ще се наложи да ни асистират. Ще помоля кумовете. Добре. Сега, скъпи гости, ръка за ръка, рамо до рамо, ще покажете на всички как ще се справяте винаги заедно с всяка трудност. Само да ви предупредя, че колкото голямо парченце си отрежете, ще се наложи да си го изконсумирате, да си го хапнете цялото. Страхотни сте. Едно парченце, откъдето се изберете отгоре-долу. А сега ще дадем възможност на нашата прекрасна булка да се озавита да го... Като домачиня. Аз ще ви асистирам. Лелко от децата. Изтегнете ли малко децата? Бягайте на страна. Колко ще има за нас торта? Колко ще има за пеме и Йоко е. Сега. Нашите любезни домакини са ви подготвили вилички. Аз искам да видам всички наши нитратни вилички. Нали? Сега ще се наложи с затворени очи. Първо дама. Загадни своя съпруг. Това е остатъчно. Така. Къде е торта? Айде още малко. Чакай малко сега. Много малко парченци ти даде. Айде. Ще може ли ни бурни аплодисменти за нашите младоженци? Знаете се страхотно, наистина. Така. Много хубаво се омазахте. Страхотни сте. Сега салфетките в заведението свършиха. Ще се наложи всичко това по вас. Ще го оберете с целувки. Димай! Горчиво! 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 Страхотни сте семейство ангелови. Благодарим ви много, благодарим и на вашите кумове. Аз ви пожелавам още веднъж винаги да се обичате толкова силно. Добре, с очите никога да не угасва. Ей, сега ще обърнем букета. Те така са свикнали. Дай букета на булката. Гласа ми толкова отиди. Благодарим много на нашите любезни домакини. Може да отнесете тортата. А вие, скъпи младоженци, може да отидете да се поосвежите. Направо. Ще го хвърляме сега. Донесете букета. Букета къде? Искам да помоля всички неомъжени девойки да загледат тук при нас на дансинга, защото нашата прекрасна фуга ще хвърли своя букет. Виждаш ли някой? Това ли са всички неомъжени девойки? Леле, колко много. И аз сега да видим дали може да броят до 3. Готова ли си, Лили? 1, 2, 3! Да видим как се казва следващата булка. Рубито ще е следващата булка.
честито, Руми! Пожелавам ти, ако не си намерил още принца на белия кон, да го намериш. Спаси ти момичето, нали? Това ще е следващата булка. Пожелаваме ти го наистина от сърце. Спаси дъщерята на кръстницата, да не хване тя букета. Жива и здрава да си, наистина ти пожелаем от сърце в най-скоро време такава радост, както на Лили и на Димо. Да. До 40 дни младоженците ще дадат на гости, ще си вземат букета, ти правиш една хубава софра. Да. Много ядене, много пиене, да. Заповядайте, каза Румито след 40 дни. Без секс, защото е бременна. Да. Добре, благодарим много на Румито, жива и здрава да си. Още веднъж. И сега дойде ред на всички момчета. Всички ергени. Ако може тук при нас на дансинга, едно столче, ако може някой да ни даде, да ни осипава жартиер. Момчета, гледайте хубаво как се прави. Ако може кума да му държи ръцете и да му върши. Без ръце. Айде, Димо, ти си. Може ли ни върне аплодисменти и да го подкрепи? Няма да помагаш сам. Няма ли да го? Момчета, я се съберете малко. Елате тук при мен да гледаме малко сега. Как ще се справи това съпруг? Чакай! Чакай, Димо! Поне до 3! 1! 2! 3! Моля, приятел, Гошо! Гошо, ти си следващия младоженен. Честито! Сега искам ви поканя и Румито, и Гошо. Браво, Гошо, страхотен си. Един специален поздрав ще звучи специално за късметниите, за Румито и за Гошо. Гошо, къде бягаш тук? Гошо, искам преди малко един за... Нехубаво да ги чекна оркестъра. Специално за късметни. Айде, Гошо!
Започва сега. She
Say